Все по-баски сюда его. Ура. Не надо ни зада без банки. И все прошло. Да, да. Да, пара меня поснее заеба. Ребята, где что не знаю, баси по. Така е много добре, Лео. Тук внимава, че вече са покрива. Ага, направо, да. Направо, надолу. Тук стъпвам. Тук е вътре, ма покрива. Верно ли? Да. А, дайте тук. И сега става весело. Много добро. Някъде беше. Жалко, че е мътна водата. Иначе ще да... Да снимам по задата, ама не става. Ако направи клип, как плащам вълната. Уха! Ти бе! Това е за нас. Не паски да ева. О, майко. А, човек. Пуница. Да, нататък са много дълги. Къде нататък е? Много да не говори. Не сме излети от толкова. Не, не, аз мислех, не сме излети от толкова. Мокри са? Направи се много лута. Против мокрина. Само защита против губене не са му направили. Дълбоко да има. Това е сима дълбоко да има. Ага. Влад е идеално. О, нека вълна идва втората. Следващата е по-голяма обаче, май, а? Да? А, не. Ама я вкасен! Само да не уча да действата за пиво в мясо. Ами два пъти за малко. Не знам после какво... Не знам в клипа какво се е видяло.
мега яко. Тук явно реката си е изровила коритото. Не, не, далеко реката. Ама виж кога? Виж кога? Ай, сега ако ще кажа. Да, те е хвала, бе! Ай пак! Оп! В това? Къпи! Е! И сървал с сунда! Шама се блече да ева! Весело! Яко! А ти шама се блече с актен да ева! Много добро е! Е, сега става интересно. Добре. Добре. Оп. Аре. Е, та се. А? Та се. Е, това баско. Та се. Я съм не покотим, бе. Е, ба,
Не знам вече дъвча пясък да ема. А, бля. Това е по-долбок. Ай, това е хубаво на дълбокто. Лошо е, че се в тапаните за бив клип. Ганя, охраня.